go. Y más esto. В фрейм ли съм? Да, глад ще дойде тук. Но това се вижда така, че. Ще гледам от тук. Тук да облепя. Че са отгоре? Еми отгоре искам, защото го правя за изглежда яко. Тоест е тази страна, тук отгоре. Но то отгоре почти никаква. Почти не се е топлин. Ти пипаш ли го сега? Да. Ще видим колко ще ми стигне това. Трябва ще си купа още. Ими да. Ще ходим сега да видим бабата, знаеш. Ще дойдеш ли? Не. Сега ли? Да. Не. И да се занимавам сигурно още 1 час. Добре. Питаш баща ти ли случайно ще има тук по магазините нещо такова? Добре. И ми ще ти приготви ръбластчен бинт за крака. Да ти го стегнем. Добре. Как ти е? Как ти кара? Е, като се раздвижи, он не боли толкова. Мога да питай баща ти дали има случайно. Да мога да си го облепа цялото нещо така хубаво. Еми добре, ама то трябва да го покажем. Добре. Това е дали на тази.
Ими той кога го виж, мога го питаш. О, Сака. Даже не взял на мили другия ключ, ми даде резервно. Ти задоволи си го. Че вчера... Еми да, сигурно съм го метнала някъде. Okay. Я в хола, я не знам къде. Айде, взимай резервния, пък какво ще го търсим. Айде. Еми, айде. Айде, Сака. Да. Айде. Thank you.
Какво, напредва ли процеса? Да. Върви. Ти за какво лепиш това за изолация? Ами, то е такова. Алуминиево фолио, т.е. Отразява топлината и да влиза, идеята е да влиза по-студен въздух. Колкото по-студен въздух е по-голямо свиване, по-голям обем става. На теория всичко, нали? Да, но пак има нещо вярно. Само... Да. Взех от работилницата една ножица. Когато ти харесва там взима, стига ти върши работа. Аз един приятел имам тук, където за него ушки, където е пешман майстор. Но той си показва, дето има там на самарата една тръбичка, където влиза покрай това, покрай... Аз пуха и тя има една бибетална пастинка, те под 27 градуса се включва директно и през нея. Те да махна тази тръбичка. За когато колкото по-студен въздух вика, толкова повече се сгъстява. Да. И няма сега такава гъвка на тръба, алуминиева, махна. Да имаш идея дали случайно ще има такова фолио по магазините? Аз имам такова, но не е жълто, бяло е. Ага, такова. Сребристо. Има, когато ти стигнеш да добавя малко. Него той е разгневан, но кой знае колко. Не, то аз просто, защото ми харесва златното, да, затова съм си го сложил, иначе правят същия ефект. Да. Че май няма да ми стигне за всичко и. Видя сега, къде, мисля, знам, че имам. Скоро взимах. Добре, супер.
вот, надеемся, спим. Да. Перфектно? Угу. Супер. Лоску, это ты не только зачем налил лоску или на брызден, там? Ну, если че, да. Можно доктор сделать, чтобы... Да. И там на форме. I thought 5 meters of this will be enough, but well, it probably won't be enough, so we have this as well. Obviously not gold, but if I end up not having enough, you know, to wrap the whole thing, is going to be a good alternative.
I made a design choice to keep these stickers on.
Не, още си работи. А, дърън, чакай. Дърън, дърън. Не може да не му хвърля. Дърън, дърън, дърън. Дърън, дърън, дърън. Ехе. Та лепенки си отлепил и си залепил пак, не? Коя? Или си... Не, просто около него лепих. Еми, с кеф, кеф, как изглеждат. И отгоре няма чак толкова ефект, така че... Пита ли тати? Да, ето виж. Опа. Ааа, добре. Но това е изолиращо, така ли? Да. О, верно бе, това ни ви трябваше за, за парното. Е. Още. Като мисля да. Пред да го направя също. Да. Ще да? Донесеш ли вода? Жаден ли съм? Много.
This thing's looking mighty fine. But before we waste all of this, ¿vio usted? Ven, spring to gas. Să se ajutăm tapa. Da, nu-i bliză, mă știu, obligată. Că le-o stai și tu, Так след 10 минути ще готов ли? Да ядем. Ми, аз може би малко по-късно ще го да го привърша, това искам да се направя рано да е готово всичко. Добре, кажи колко време ще трябва? 30 минути, 40 минути. Така че яш това от мен спокойно. Ми, добре. Не, ама да съм сърдик, не съм стоянчо, сърдянчо. Ти си като в момента сърдик и гъсък трънчето. Ами там доста мръсничко, където се навивам. Как кръка? Добре. Добре. Ще му накарам. Добре. Магистралата не е проблем. Ти по заводите с проблем се развълнуваш. Е, с майката няма се развълнувам, не. Е, ти като караш от взеса на избъде. С проблем, това е малко бързо за майка ти. Еми, мога да тръгнем, който да ни казвам, че аз ще кажа да бързо да тази. Е, не. Какво е, виж малко, не казвам, не съм, че си. Ти ще си преценеш какво е как да караш. Да. А това държи студения въздух, така ли? Не, това рефлектира топлина. Ама ти нали искаш да не е топло? Да, това рефлектира навън, мисля. То държи вътре студения въздух. Ами да, идеята е, че ще е по-студен въздуха, който влиза в двигателя. Mm-hmm. Тоест няма, въздуха ще е един и същ, защото той влиза отвънка. Mm-hmm. Идеята е, че ще няма, се топли допълнително. Няма да се топли от тъй тук, да, от двигателя. Добре. Това изглежда много яко. Да. Малко циганско е, сега го гледаш, но минче като сигурно ще е по-яко. Състезателно е. Много ми скеф в този клип, къде го видях. Това всичко го правя, защото само го видях в някакъв клип. Ми скеф. Добре. А, кога ще тръгваме? Трицуш, можем ли? Ще пробваме. Защото сега е... 2.25. Аз съм почти готов, така че ще се според мен ще успеем, да. Но тръгнем. Трябва да сме мъртва за 10 минути. Най-деш. Аз в момента си минем само към 1 час работа. Какво? Какво имаш към 1 час? Мисля, че до 1 час съм готов. Ама не, ти тръгнем в 3, сега е 2.20. А искаш да тръгнем в 3, аз чух в 5. Не, в 3. Но ако не искаш да гласуваш... Аз искам, но ако не успея, няма да работя. Mm-hmm. Една фотка ще тогава. Да. Да, да. Това е плана. Добре. Това е до плана. Добре. Еми, нашата дата оставам. Като ти е горе, на тези го 4 часа път. Добре, да. Тоест, ако тръгнем според мен след 4, вече е риф.
А не сигурни ли сме, че е до 8? Да, да, остави я. Ще си язих. Чърдица му върня. Ето остави го. I mean, honestly, that's as good as I'm gonna get this part. Not a whole lot left.
сега ще кажа откъде. Постепенно ще го видим на един нивото. Look at this thing. It looks pro as fuck. I will wrap this part as well, and this, because why not? I'm already at it. But I will need to use the other foil.
Не ми май, да. Та страна не мисля, че има смисъл, защото тя е от към външната кола. Външността на колата. Тук нямаш глава, нали знаеш? До, да, до уста си. Не, да, няма значение. Но... Не, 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 такова тук, това няма го използвам твори, но... Добре. Успея. Го слагаш ли? Да. Не ще да снимам. Вземи само това. Кое? Камерата. С всичкото или? Да. И така да го хвана. Да, просто искам да просто го закари там. Сега ще сте тъп на камерата. То също. Не, не е нужно да снимаш. Дай телефона. Хайде, Никола. Добра ли снимка? М? С тебе ли? Не. Просто да си направя снимка на това. I love how this looks. Everything seems to be in order, I think. Let's do the test run.